И без подобни обръщения наистина към колегите за белия автобус. Не е редно най-малко. Да. Без забележки. Но заповядайте, господин Петков. Уважаеми колеги, всъщност трябва да спрем да сочим с пръст на кой от това е отговорността. Отговорността е на всички нас. Кога ще има спиране на ползването на зеления сертификат, зависи само от едно. Моля за тишина в залата. Колко човека са заболели, колко човека са в болница. В момента имаме 4790 болни. Това е почти 50% от капацитета, който може да поемем. Това, ако не направим всички заедно усилие да вакцинираме хората по най-информирания начин, не задължително, пак казвам, ние не може да отговорим на този въпрос. Така че нека заедно да работим по тази тема, а не да се опитваме да правим провокации. Само да кажа за протестите, защото да ви е ясно. Аз съм бил на протестите за предбели автобус, бил съм на протестите при ГЕРБ, бил съм на всички протести. Аз приветствам протести. Не ни е страх от протести, даже това е начина, по който гражданите да могат да си изразят своето мнение, и приветствам всеки гражданин, който има против нашата политика, да си изрази своето мнение. Така че последното нещо, което ни е страх, е протести. Само да споделя. Другото нещо, което искам да знаете, според мен е безотговорно в средата на следващата COVID вълна да направиме тези хора да се съберат и да се заразяват един друг следващата седмица. Ако това го направите, аз лично ще го обведа като неправилна, неправилна политика. Ние трябва или заедно да работим по тази тема, или да правим популистски изказвания и не правилна политика. Така че призовавам ви да бъдете всички отговорни. Този път няма друг виновен. Виновниците ще бъдем ние, ако не се справим. Благодаря.